Повечето индустриални имоти предлагат една възможност. Този предлага три. Намира се в Добровница, на няколко минути от Пазарджик. Това е производствен актив с изградена инфраструктура и няколко възможни посоки за развитие. Първият вариант е придобиване на актива за собствена дейност. Получавате готова база, която може да бъде използвана за производство, логистика или съхранение. Втория вариант е инвестиционен. Настоящият собственик има готовност да продължи дейността си в обекта като наемател. Така активът може да бъде придобит с възможност за оперативен приход още от самото начало. Третият вариант е придобиване на действаща производствена дейност заедно с актива, изградени процеси, налична инфраструктура и възможност за развитие върху вече съществуваща основа. Независимо дали търсите база за собствен бизнес, инвестиционен актив или възможност да придобиете действаща дейност, тук имате избор. Аз съм Атанас Гайдаров от Явлена. Ако искате да научите кой от тези варианти е най-подходящ за вас, може да се свържете с мен.